Това, което да? тъмното ага. беше около нас, така, пак в полукръг. Кажи какъв хищник е това. Не един. Шест лавици тръгнали на лов. Така. <сък> Трябва да не се поддаваш на страховете си. Защото обикновено, тръгнеш ли да бягаш, О. нямаш никакъв шанс. Той е това, като... е... Такова, е, това е като такова. Когато да правиш на котенцето в къщи, то, нали, колкото да. и да си си да, мирно да, и да, му да. правиш. Така и той иска да го пане. А. а Защо не ви нападнаха тези лъвици? Лъвовете по принцип не дадат хора. Това не те не ги разпознават като, като плячка. А, всъщност, човек трябва да си дава сметка, че е най-опасното животно. Това ли ти е най-големият адреналин в. Не. Животът. Въобще не, е. не разбира се това. А не искаш да разкажеш там, където са те стреляли? Така а не, не, че не искам, просто съм разказвала тази история толкова пъти за отвличането, имам предвид, па и за. за а, стреля. чакай, за отвличането го знам. Това е да, в, в, Афгани... в Афганистан. Иначе, точно, за, стрелба... да, за стрелбата. То за беше... стрелбата, не знам. Така. Стрелбата беше в Ирак. Uh, Ирак вече 2004 година, че там Садам е свален, в Ирак бушува една такава, американците вече са влязли, федаините на Садам са се прегрупирали и са uh, влезли в uh, Алкайда. И, знаеш, имаше двама българи, които бяха отвлечени шофьори на камион, да. които бяха обезглавени по един ужасен начин. В този период а, uh, трябва да отида аз до Кербала, където вече ние имаме войници. Тоест, .е. ние сме за... Контингент имаха. Да. Слави инфиди... ли беше ходил да пее при тях? Аз бях с него. А, е, скивай. това беше три дена преди, да, да не кажа два, преди онази Коледа, която гръм на базата и те тъй... всъщност и тогава. ли си заминаха? Какво беше? А, да, за съжаление, но ние бяхме два дена по-рано, защото предстояше Коледа и Слави с а, един а, отбор негови хора. Музикантите. А, Пътувахме за там, то беше военна делегация. Пътувахме с, с военен самолет, всички бяхме с военни униформи. А, имаше такъв забавен момент, въпреки цялата работа, която се случи. После ние нямаше как и да знаем. Идеята на Слави беше да направи а, малко шоу, да вдигне духа на тия наши момчета там. А, след което, всъщност, ние кацнахме в Багдато, там ни качиха на а, хеликоптери Black Hawk, такива американски, с които кацнахме в този двор на базата, на... през който след това 3 дни а, мина камиона с бомбата. А, самата среща беше чудесна, нали? хората много се радваха, беше мило и приятно, хубило, а, и ние си се качихме обратно. Качихме се на хеликоптери, за да ни закарат обратно на летището в Багдад и с нашия самолет да се приберем. И бях с Слави в този хеликоптер на връщане. И пътуваме ние с този хеликоптер, в който е той открит от двете страни. Има картечни, а, картечници от едната и от другата страна. И гледаме човека, който кара хеликоптера, нали, на каската му пише Рамирес, на двамата души с картечниците Санчес и Кортес. Такива някакви от uh, Латинска Америка, които се борят за зелена карта, бяха отишли там на, на първа бойна линия. Няма значение. Бързо прекъсване, скъпи приятели на невероятните истории на Жоро Милков. Сега е момента да ви напомня да се абонирате за този канал. По последна статистика 52% от моите зрители все още не са цъкнали абонамента и най-вероятно нямат и камбанка. Направете го. Това е начинът аз да ви върна още по-яки гости с още по-голямо качество и още по-голямо количество на разговорите в канала Чефо. Благодаря. Слави, не знам още кой беше друг в хеликоптера, няма много места. И ние седиме с каски, с а, жилетки, с бронежилетки. А, и, а той хеликоптера така е доста сравнително ниско лети. И по едно време, а преди това имаше едни, клипчета, се разпространяваха навсякъде. А, един байчо и Ама овчар с такава кремаклика, не знам от коя година. моят, беше стрелял по един Black Hawk, беше го съборил. И нали, няма да казвам какво се случи с американските войници, които в едините долу на земята хванаха. И понеже е война вече, нещата са сериозни, атентати има много, чужден... всеки чуженец е враг. А, разказвам по-общата картина, за да за да не се чудят хората, защо после ни е станало на нас малко така Чу, криво. криво. ти помниш страхотни детайли. Ти помниш трите имена на каските на хората в нищо. Ами, то беше а, такъв момент, който ми се е набил в. В главата ми се е набил. Защото в един момент... Да не си послугаш за някои неща да ги украсяваш? Виж сега, това е. картина, която съм запомнил. Аз забравям страшно много неща. Има неща и детайли, които не знам защо помня, но ги помня. Има фундаментални неща, които забравям. Фундаментални. Близките ми ще кажат, че забравям важни екзистенциални работи. Например, да се обадя. <сълт> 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 Дали си жив за. <сълт> не, на рождения ден, да, че сте. А, или да. <сълт> и за някой празник. А, за, за жив, да. Не, не, не се обажда много. Та. В някакъв момент. Започва някаква комуникация, по, защото те са с шлемофони, си говорят на, по радио. А вие сте само ти и Слави отзад. Слави така, и не помня още кой. Ето забравял съм кой е бил подробност. трети или четвърти. Не знам, може и четирима да сме били в този хеликоптер. Но нали, понеже Слави Трифонов е такава символна фигура, затова се ме започва. Беше пред мен, между другото съм му направил снимка. Така ли? А, да. А, от, от този момент също. Защото той е нали, цялата тази снага с тази глава и с отгоре каска, която не му се връзва много. Беше такъв момент, който аз като видя нещо много интересно за историята и го снимам, ако, ако мога да го, с... го снимам, но према, не съм го публикувал, но, но имам тази снимка. Да. А, и в някакъв момент той започва да насочва кръвтечници, това на другата и почват да стрелят. И то се създава ситуация, в която нали, ние сме така, няма да обяснявам повече. А, и аз си представям цялата ситуация: Как там долу има някакви федени, които е, сега ще ни праснат, и поне съм бях падал с хеликоптер. А, саветски съ, в Афганистан. Не е хич приятно. Но този случай ще бъде по-неприятно. И нещата. Ти вече в а, главата си правиш филма, как някой отдолу стреля, ще ти свалят хеликоптера и ако въобще оцелееш и се молиш да не оцелееш, нали, като паднеш с хеликоптера, защото иначе ще те колят с тъп нож, както заколиха нашите, за съжаление, беше брутално да. А, шофьори. Да. А, и заради това, заради драматичността на ситуацията, съм запомнял всичко като такава на фотографска памет. И. Докато ние разберем, ние сме умрели от страх вече. Това, което си казвам, нещата с, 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 ясно тръгват на лошо. Няма да стигнем до, до летището. Ако се отървем, ще е чудо. Какво разбираме ние? Накрая той, слави, псуваше така доста <съква> отревисто, но според мен напълно в реда на нещата. Разбираме, че отбора, футболния отбор, който тия. Санчес, да. Лирес Кортес подкрепят. Не, ве, това съм забравил. Ето фундаментално нещо, което съм забравил. Кой отбора? Е вкарал гол. Те слушат матч. Е, не. Така, е, няма и дават такива радостни бунаци. салюти. Е, няма такива бунаци. С откос върху бедна кербала. Е, няма такива бунаци, човече. И отдолу да. някой активира се да им отвърне? Слава богу, не. Явно не е имало кой да им отвърне в този момент, но би могло.